Мина гама. Fucking finally. Ма то лево, знаеш колко много ме турмодеше? Да, малко ти измъчваше. Бат, отнеми 13 000 опита. Колко? 13 000 опита ми. Окей, crazy round, guys. Ни? Кой е ни? Нашия! Кой е наша? Кой е ни? Моя и твоя. Моя и Не, твоя. къде, какво? Кой е моя и кой е твоя? Къде, какво е ни? 15 арар не е толкова. Трети фраг в играта. Аз по-добре да не бях килвал. Не, Дестър, по-близо си. Мисли за крайната точка. Пътя няма значение, крайната точка е важна.